Здравейте, приятели! Аз съм Крис и добре дошли в седмия епизод на Grind, в който днес отново ще играем на Extreme, понеже в предното видео получих коментар да се опитам да избягам с колата на Extreme. И да, нека да започваме и да се опитаме да го направим. Както в предното видео, нали, пак играхме на Extreme и успяхме да вземем втория край с мечето и слендрина. Добре. Всичко надалече е тъмно. Да. Всъщност не го игра за първи път. За какво изобщо го споменавам? Добре, сега къде какво да търся? Къде е Grind като за начало? Добре, ще направя така. Потом стола на тази страна, тя отива там, само да не ме види. Така, клякаме тук. Добре. Ще затворя тук вратата. Поставяме тук двигателя, само да вземем ключа. Така, сега ще се скрием тук и сега ще дойде бабата. Така, сега от... Как ме видя, бе? Ма как ме видя? Тя нали беше с гръб? Значи губим и времето в момента. Така, хора, наложи се да мина отдолу, където е гарвана, и сега взехме арбалета. Най-накрая. Айде, идва и стига се самотала. Добре. Така, сега отиваме да бутнем отверката. Така. Добре, обаче искам директно да отида да видя там какво ще има. Тъй, че сега ще изчакам да се събуди, да я преспим пак. Айде, идвай, де. Добре, успях. Така, взимам отверката и отиваме сега да видим какво има там. Дано да е нещо за колата, примерно. Може пък да е ключа за колата. Книгата. Ние пропуснахме книгата. Айде да е! Много мразя като се забия така в нещо и не мога да тръгна веднага. Така, нека видим тук какво има. Падалки. Добре, ама това е за гаражната врата. Ще го изпусна тук така. И сега ще се върнем обратно в гаража. Така, по-бързо. Падна някаква дъска някъде. Къде е бабата обаче? Добре, отново се наложи да бутна стола. Добре, ето я. Само да не ме види. Слизаме долу. Така, сега отключваме тук вратата и ще метна ключа в сауната, да я пусна. Така. Ето я. Запускаме парата. И нека сега да видим къде какво друга да има. Тук нещо. Добре, това няма още да го взимаме. Това ще ми трябва. Ще го оставя тук за сега и ще трябва да взема книгата да смъкнем Анджелене, за да вземем
ключа за паяка. Само при това да преспим бабата. Така, къде стреличката. Къде? Гледай къде отиде. Така, обаче я взимам пак, защото сега като отида там, тя пак ще се събуди. Обаче откъде ще дойде? От тук, добре. Мятаме арбалета тук, взимаме книгата. Опа. Аз не съм активирал това. Поставяме книгата и ще отидем за арбалета пак. Бързо. Добре. А тук дали има нещо? Това е оная батерията за вратата. Тук няма нищо. Що така на доста места няма нищо? Добре, нека да видим тук в тази стаичка долу какво има. Добре, виждам чука. Предполагам, че ще ми трябва. Така, виждам кои крапъчки. Тук сега ще от бабата идва. Сега попадна другия ключ. Също знам, че вика баба, че като бутна черепа на този скелет идва бабата. Така. Добре, и сега отиваме горе на третия етаж. Всъщност, нека да видим тук първо какво има. Така. Месото. После ще се върна за месото. Нека сега да отидем на третия етаж. Така, сега чупим дъските тук. Ставяме дъската по най-бързия начин. И чупим тук камерата. Направих малък трик, сега ще изчакам да дойде тук. Смятам тук. Бързо, да не падна само. Така. Слизам от тук. Ако случайно ви дразни това, че слизам от тук непрекъснато, напишете в коментарите и ако ви дразни, ще спра да го правя. Просто го правя, защото става малко по-бързо. Нищо, че като падна, се забавям. Добре, сега тук намерих тези клещи и трябва ми гайчения ключ. Добре, ще я преспим пак. И сега ще видиш аз къде съм. Ще се скрия тук направо този път. Обаче май не ги метнах на правилното място. Трябваше малко по-навътре. Тя сега нали се върти и ще ме види най-вероятно. Дано да греша. Добре, ето така ще направя. Само да не тръгне да излиза. Бързо. Ей, тя винаги го усеща това, като я заключим. Така. Отиваме сега горе. Да видим какво има вентилатора. Опа. А тук в това чекмедже там има ли нещо? Ключа за колата, добре. Ще го метна долу. Нека да видим вентилатора какво има. Така. Късаме това. Ще се скрием тук така. И тя пак ме видя. През дупката. Ето тя дори гледаше към мен. Бързо, бързо. По най-бързия начин.
бързо. Така. Успях да избягам. Така да таковаме тук тия работи. Да ги завием. И отново ще го метна в сауната да я преспим. Аз го изпуснах май на... Да. Заставаме тук. Така. Затваряме я и сега ще отида да взема ключа за колата. Всъщност не, по-скоро няма да се връщам. Пак ще взема ключа за паяка, защото той падна преди малко и още не съм го взел. Така, айде. Айде, няма да слизам този път така, тук ще сляза по стълбите. Отключваме, взимаме това, падай вътре, падай и долу, де. Нищо както и да е. Тук нещо, не. Обаче не знам в кутийка номер 2 какво ще има. Или номер 1. Всъщност в коя кутийка ще трябва да отворя. Добре, паяка Анджеле не мина току-що. Мога да му викам Соник, защото нали върви като Соник. Батерията за колата. Втора част за колата е намерена. Остава само да намерим оная другата свеж. И сега малко се прецаках. Ще се скрия, няма да слагам още батерията. Ще чакам да се разкара от тук. Така, хора, тя сега идва отново, защото отново ще е преспила в сауната. И такова. Сега ще сложих батерията, сега остава да взема тая част, която не знам къде ще, и ключа за колата, който много добре знам, че който го мети тук долу до главната врата. Така. Още един капан. Взимаме ключа и нека да видим какво има в багажника. Така. Динята. То и бензина ми трябва. Аз забравих и за бензина. Така. Отиваме вънка да я срежем. Така. Ето го и бензина. Така срязваме динята. Добре, сега да започна да ги пренасям и двете едно по едно. Добре, ще отида сега да оставя тази част. Стига да е. Ще отида да сложа тази част на колата, после ще се върна за бензина. Така, слагаме я тук и сега отиваме за бензина. И така взехме бензина, сега го изсипваме в резервоара. Така. Леза малко да забравя. И ето, че добре, и да оставим го вътре, ще го вземем със себе си. С нас, де. Айде. Качваме се в колата, готови сме и тръгваме. Така. Добре. Напред. И това е. Добре. Избягахме и с колата на Extreme. Така, добре, хора, спрях на пауза пак, защото имаше реклама. И нали ви казах веднъж, че в първото ми видео, което беше на Хелуин, ми пише, че имам нарушени авторски права заради това, че не съм изрязал това, където бях снимал, докато беше рекламата. И да, така, това беше всичко от мен за днес. Надявам се да ви е харесал. Ако искате още видеа, харесайте това видео, абонирайте се за канала ми и натиснете камбанката, за да получавате нови известия за новите видеа, които качвам. И също така още веднъж благодаря на човека, който ми написа да се опитам да избягам с колата на Extreme, и ето, че успяхме. И да,
Това беше всичко от мен за днеска. Още веднъж надявам се да ви е харесало. Всичко хубаво ви желая и до нови срещи!